Добре, още и отново, дами и господа, един умен човек обича да казва, че смелият може да не живее вечно, но предпазливия не живее изобщо. Лесно му е на Ричард Брансън, мисля си, биха си казали и много от вас, нали си има към 50 милиарда. Когато разбрах, че един от най-влиятелните хора в света на бизнеса ще идва в България, се запитах кой ли го е поканил, как го е поканил, ето ги хората, за поканили Брансън, той ще касне на 19 май в София, където ще изнесе голяма публична лекция, учил Кръстев и Тодор Йотов, добре сте дошли. Благодарим, спаси. И как се съгласи, как го покани, как се кани Ричард Брансън? И аз много искам студиото, ама не става така. Комбинация от фактори е със сигурност. Мисля, че на този въпрос съм отговарял на много твои колеги последните седмици. Но за мен основното е, че за всяко такова начинание трябва да имаш вяра в себе си и собствените си възможности. Защото това предполага да вярваш, че можеш да застанеш очи в очи с този човек, с неговия екип. Или да седнеш срещу него на една маса и съответно да преговорите условията по едно такова идване в България. Така че за мен вярата в себе си и искаме едно от посланията на този проект да бъде този към младите хора в България. Брансън... Това е сериозен факт. Разбирам. Да. Брансън в последната си книга «Методът Върджин» говори за стойността на думите и слушането. Има реплики, които преобръщат, които те подтикват да направят. Има ли такава реплика в вашия случай? Да го накарате да дойде у нас? Репликата в случая може би е солидарно, защото намерихме определено унисон. Не е въпрос само ние да намерим Ричард Брансън и да го поканим в България. Въпросът е той да срещне хора, инфраструктура, начин на мислене, който отговаря на това, да не се занимаваш с това какво виждаш привидно в момента. Каква е сегашната ти ситуация, да излезеш от нея и от нея да видиш какво трябва да обязателно да правиш, какво трябва обязателно да спреш да правиш и какво вече имаш така, че да отидеш към определен успех, да поемеш отговорност. И всичко това да могат да се изграждат бизнес и хората да излизат извън ограниченията на това, където са в момента. О, това е цялото му послание. Абсолютно виждаме кадри. Той е един изключително интересен човек, чешит в много отношения. Прави милиарди, има към 300-400 компании, обиколил е света с балон. Има си частен остров. Обама почива там сега това лято. На вас лично, кое най-много ви впечатлява в неговата кариера? За мен той е изключително смел човек. Човек, който не слага ограничения относно начина на мислене на себе си и хората около него, защото той ръководи доста наистина голяма организация, както и ти казваш. Разбира се, има си хора, на които е делегирал определени отговорности, но той е най-отгоре и това предполага, че той не поставя ограничения на начина на мислене и на хората, които работят за него. Това е нещо, което мен ме впечатлява и ми харесва. Всъщност, канайки точно него в България, бих казал, че неговите ценности, моите ценности и тези на хората от екипа ми много съвпадат. И всъщност това е една от причините да се фокусираме и да се насочим точно към него, като личност, която да поканим тук. Тодоре, тази бизнес идея, за която обявихте конкурс за бизнес идея, всеки може да участва. Ще стигне ли до него наистина? Да, със сигурност бизнес идеята ще стигне до него. Това е част от този синхрон, за който говорихме. След като, когато направиш някакво обещание, както провокираш другите да излязат извън границите си, не само да видят себе си и живота различно, а и ти да ги видиш като различни, като повече от това, което имат, това, да изпълним това обещание, да стигне идеята. Другата причина, заради която сме заедно в това нещо, е, че и отсреща бяха видяни хора, които се интересуват да дават. Когато са направили нещо, да продължат да дават. Колко време ще прекара Брансън в зала 1 на НДК с хората, които ще отидат? Лекцията трябва да продължи между час и два. Няма да уточняваме по минути, защото все пак ще му дадем той да прецени колко въпроси на колко въпроси на публиката да отговори след това, което сме така планирали и структурирали. Така че между час и два. Добре, накрая. Благодарете на някой преди да дойде Брансън в България. Аз искам да благодаря на всички наши партньори, които са подкрепили до този момент събитието под една или друга форма и най-вече да благодаря на хората, които вече са си закупили билети за лекцията, защото за нас техният съпорт, тяхната подкрепа е най-важна и да призова останалите да подкрепят това начинание и да бъдат в зала едно, за да може този човек, който водим тук, искаме да впечатлим, да му покажем най-доброто от България, съответно да представи своите идеи пред една пълна зала. Добре. 19 май, Ричард Брансън в зала 1 на НДК. Как се правят милиарди? Ще питаме и Дяро Тодор как се спечелят 8 милиона от тото по-късно.